Валю Никифоров. Да, благодаря. Уважаеми представители на медиите, от днес всички стачни структури на КНСВ и КТ Подкрепа са в подготовка за тези национални действия, които днес съвместно решихме. Това, което искам да ви кажа, защото има такива въпроси, ефективната стачка е на работното място, когато не изпълняваш задълженията си, има процедура. Това ще се случи на 24-ти, след като сме минали през арбитраж и през всички други изискуеми от закона процедури, да, железничарска. Това, което ние предупреждавахме, че ако господин Дянков продължава безотговорно да се вята, ще пожене буря, мисля, че днес се случи, защото цяла седмица той предизвиква точно по този начин синдикалните структури с това отнемане на класа и повишаване на възрастта, което не е обсъждано и няма да бъде обсъждано от КНСБ и КТ Подкрепа. Това, което всеки един от управляващите трябва да знае, че ще понесе своята отговорност, защото още от госпожа Шулева, ако си спомняте, ние имахме тогава предупреждението, че който пипа клас, пада от власт. Ако си спомняте, големия плакат на КНСБ, който носехме с колегите от КТ Подкрепа и направихме една огромна демонстрация, около 40 000 човека. И това, което искам да допълна към вас е, това е допитването до нашите синдикални членове и до всички работещи в България. Разбира се, то ще бъде редактирано, но на практика във всяко едно ведомство и фирма, дори където няма синдикална организация, ние ще проведем това допитване, ще дадем листовките на работещите вътре, защото това касае не само синдикалните членове на КНСБ и КТ Подкрепа, а на тези над 2 милиона работещи в България. Такова грубо посегателство върху права не е имало, определено казано, през тези години, без съгласувателните процедури. Така че ние сме готови за решителни действия, това искам да кажа пред вас. Евгений? Вашите въпроси. Универсалната пощенска услуга и нейната доставка до населението и до всички краища на страната е задължение на правителството. Задължение, което то, независимо от това колко му струва, трябва да реализира и да гарантира. И това е задължение не само по нашите закони, а и по европейските. Така че от тук нататък, всяко преструктуриране на пощите трябва да става в диалог с синдикалните организации и да има ясна цел. Какво там нататъка води след себе си. Защото иначе 1000 или над 1000 пощенски клона са апетитни хапки, които очевидно някой може би и това слага в сметките, когато говори за преструктуриране. Ние не слагаме това. Искаме диалог. Да, има проблеми в пощите, трябва да бъдат решавани с диалог, но и с ангажимент и отговорност на държавата. Това е отговор да му дам на този етап. Не, аз искам на колегите да ви обърна внимание за следното. За да бъде една производствена единица, или както искате да го наречем общо, има някакви причини. Тези причини едва ли са от вчера и би следвало да запитате какво е правено през годините, но не да запитате синдикатите, защото те не взимат решенията. Те настояват за определени решения, но те не взимат и не слагат подпис. Защо БДЖ е доведено до това състояние? Защо като че ли сега разбраха, че в пощите нещата не са добре? Има ли наказани, много важен въпрос, за състоянието на... Айде, вие питате конкретно за тази структура до сега. И ако има такъв, той би следвало да е от менеджмента. Всички тия неща се премълчават, а само се стига до тъжното заключение. Трябва да съкръщаваме хора. Е, това е вече нещо, което не може да продължава, защото тези хора, за разлика от тези, които взимат решенията, разчитат на двете си ръце. Не, някои разчитат и да приватизират. Други въпроси? Мога ли само едно допълнение към вас? Ами на министър Московски тази идея от вчера се лансира и днес чрез вас. Отговорът е такъв. Първо да отговори защо в обществото така се анонсира, че 1000 вагона ги няма.
един вид крадливите железничарчета, които са отмъкнали 1000 вагона. Останаха 17 да се намерят. Всичко е тук, защото инвентаризация се прави и 2009 на край, 2010 и тази година, така че всичко е тук. Това, което господин Московски трябва да знае, че има евродиректива за ефтина универсална пощенска услуга. И веднага ще го вържа към пенсиите. Знаете ли колко милиарда лева български пощи изплаща на пенсионерите? И че другите услуги не се извършват в тези малки села на Гоце Делчев, Смолянско или Разградско или Търговище. Така че тук допълваха колегите, май има доста апетитна хапка тук. И не забравяйте, че има над 120 000 подписа от пощенските работници и тези, които те обслужат, срещу такива намерения. Изваждане от забранителен списък, вкарване тук. Искаме да видим реалните резултати, защото и тук ние изказваме съмнение. Българските железници не са губещи. Сметната палата и прокуратурата, колегите вчера анонсираха от Варна, лидерите на синдикалните структури, ще искаме проверка, за да се знае кой какво и колко е взел в българските железници и какво се прави там. И дали някой не казва умишлено, че те са толкова фалирали, че трябва да се съкратят сега 2000, а после още 4000 човека. Не е ли време премиера си огледа министрите и да види дали някой не работи срещу неговия имидж? Ето личен въпрос зададе Иван. Искам още от сега да се извиня чрез вас на всички български граждани, български фирми, които и чуждестранни, естествено, които ще бъдат по един или друг начин възпрепятствани и затруднени по време на националната железничарска стачка. Сами разбирате, че това е нещо, което трябва да направим, защото от друг ъгъл няма как да бъдат защитени правата на нашите синдикални членове. Ако няма други въпроси, има ли? Дина. Но те не са поискани, нас не уведомяват. Дина, ние смятаме, че споразумението, което сме подписали, е още в сила. Да не говорим и да не забравяме, това го повтаряме вече много пъти, ама май трябва още да го кажем. До онзи ден в България пенсионната възраст растеше. И 5 години се увеличи за мъжете, за жените, извинявайте, в последните 10 години и 3 за мъжете. Едновременно с 14 години стаж, нали? Заедно с това, точно това ще да кажа, аз съм изпреварил, заедно с това се увеличиха и изискванията за стаж. И това стана през последните 10 години. Докато някой друг може би не е правил реформи, сега ги ускорява или не знам какво ги прави в някои други държави, България 10 години прави такива реформи. Все непопулярни. И колко паднаха вноските? В тази връзка продължаваме да твърдим, че реформата има своите кусури, но тя е на входа на системата. Тоест драматичният спад и намаление на вноските доведе до състоянието в момента, в което е НОИ. И беше ясно, че стигнем от там и не е новина за никой, който е съдил и участва в този процес. Стигаме от там, че най-големите корифеи вече в тази система имам предвид да твърдят това. И бивши управители на НОИ, и специалисти, и бивши министри, които правяха това, сега се отричат от това действие като грешно. Така че продължаваме да твърдим, решението за стабилизиране на пенсионната система е на входа. Там, не на изхода. И все пак, ако бъде удължен с година периода... Казахме вече какво? Действията са ясни. Война като на война. Демонстрация, след това подписка, национални стачни действия, ефективни стачки и така нататък. Просто хората ще се борят. Това ни казват всички, като коментираме, питаме и говорим с тях. Уважаема колежки, насякъде се правят промени. Съгласен съм с вас, но забележете как се правят тези промени. Това са огромни, тежки инерционни системи. Промените там се правят плавно. И точно по този плавен начин планирахме и ние. И сега един път каза, не, това не става, ние тъй ще го направим. Аз започвам да се шашвам от това, че няма предвидимост в действията на този, който взима решенията. Назад няма ходове, има само напред ходове.
Няма тук натка назад. Казахме, има 10 дена до тогава, от които не знам колко парламентарни, но мисля 4 или 5. На 22-ри, това е известно, това не е новина. На 22-ри си обяда, двата синдиката се срещат с парламентарната група на ГЕРБ по три въпроса. Нашите притеснения за бюджета, които стоят и искахме да кажем, да обясним какво ще става в Железница и що ще става там, и що виждаме, че това е пътя. И сега добавим вече нуждата да им обясним какво ще става в пенсионната система, ако гласуват, не дай си Боже, това увеличение на пенсионната възраст. Не, забележете, не го вкарва Министерския съвет, а се говори, че ще го вкара депутат. Не е ясно още кой. На 22-ри, между другото, още нещо, което не знам дали казахме, Ники. На 22-ри, на обяд в 12 часа, в КНСБ сме поканили всички кметове, заедно с колегите от подкрепа. Всички кметове да се отзоват тези, които смятат, че имат причина да дойдат по повод 150 влакове, които ще бъдат спирани. Да чуем техния коментар. Заедно с ръководството на Сдружението на общините. 12 часа на 22-ри ние ще представим нашите опасения и какво значи това, че да речем тук спират 3 влака, там спират 13 влака, спират ги, не ги закриват. За сега ги спират, но следващата стъпка е да закрият линиите. Като намаляват влаковете, очевидно натам се върви. И само това са действията. Това е в отговор, защото ние проведахме преди 2 месеца среща в Министерство на транспорта със същия господин Московски като министър и там неговата автомобилна дирекция трябваше да даде схемата, когато се закриват, ако се изпълнявате тези 150 или се спират 150 влака, как ще бъдат обслужвани гражданите на тия населени места. Само че и до настоящия момент попитайте го, ако може да ви представи това нещо. За съжаление, не е направено съгласуване с кметовете. Няма такова нещо. И вие виждате първите реакции на кметовете, защото се спират влакове, които сутрин обслужват точно работници и ученици. Как ще ходят да новото училище? Не ясно. Други въпроси? Валя. Значи, уважаеми колеги, на 30 сме определили националната демонстрация. Готовността на хората ще бъде заявена. Има 7 дена процедура във всяка една фирма, в която трябва да се извършат предупреждението на работодателя, информирането кога ще бъде. Датата ще определим допълнително, така че не повече от 10 дни ще бъде допитването до структурите, до работници. След което вече чакаме процедурата. Конституционен съд, президентско вето и много други неща, които вие виждате как могат във времето да се насложат. Надяваме се, че ще има разум. Може би още веднъж да повторите от 24-ти ефективни стажни действия, от 8 до 6-ти. Железницата, да. В БДЖ и НКЖИ. Всеки ден от 24-ти в същия график. А до кога ще продължи, зависи от това дали ще има споразумение. Тоест, ако се постигне споразумение, се прекратява стачката. Няма друг начин, Дина. Ако се постигне споразумение по стачните искания, обикновено стачката се прекратява. Тя не може да бъде тук, сме живи, нали все пак. Сменяме тия, дето пишат по споразуменията и не ги изпълняват. Бето, това е нали демокрация. Добре. Така. Няма такова нещо вътре, не е вярно. Просто, поне да се консултирали с министри, да кажете дали... Аз се гонева. Първо, няма такова нещо в проекто закона и второ... Второ, консултацията, която беше направена, е категорична. Правилника за работа на Народното събрание има изричен текст, който казва какво се случва между двете четения. Тоест, законите в България по конституция се приемат на две четения и след първото гледане в зала могат да се правят само такива конкретни предложения, в това число и от депутати, които са в рамките на духа и обърнете внимание, обхвата.
Така, самия факт, че не са излъчили човек, който да го внесе, значи и те си дават сметка, че вършат нещо нередно. И сега явно ще наплюят някое мюре да го вкарат. Търси се поръчков депутат. Да. Е, ако се разболее, ще фърлят чоп. Да. Други въпроси има ли? Няма право да се разболява, защото води. Няма право, тя човек, но се разболее, ще фърлят чоп. Благодаря ви, Black Den, желаем всички.